хора. Положението е както винаги стрес. Прибирам се вкъщи, взимам куфарите и потегляме на първо 3 часа полет, после още 11 часа полет. Първо летим за Истанбул и оттам ще сменим за пътуване в Рая, което цяла година чака. Сега е време да го осъществим. Стягаме багажа и тръгваме. Взимам ви с мене и ще ви покажа всичко скоро. Така, вече сме на летището. Имам още 4 тук и отиваме към терминала да се чекираме и да дадем куфарите и отлитаме за Истанбул. Летището в Мюнхен, между другото, е много добре организирано и готино. Всяки магазин има. В принцип е украсено вече по това време, явно сега не е. Така, купона започва. Сега отиваме да са на проверката полицейската, билетите. Истанбул, после Истанбул мае и лек полет в Истанбул. От Истанбул. Значи след 2 часа и половина, 3 мисля даже бяхме. От Мюнхен кацахме в Истанбул. Това е летището в Истанбул. Новото летище. Храната беше супер. Ето тук ще ви покажа снимка. Всичко беше супер. Самолета, всичко беше топ. Имаше филмчета, музика, всичко беше супер. Яденето беше много добре. И сега имаме 2 часа тук престой и тръгваме за Рая на земята. Между другото е там е самолета. Ето е там съдъща. Та сега малко тук почивка и продължаваме напред.